Как да се върна? Ти откъде мина? Направо. Може да скочиш първо там на оная скала и от нея да се спуснеш надолу и да дойдеш насам. Спасяваш ли ме? Българчишките оригни. Ей, аре да ходим да не станат на сърни след малко. Работите! Ей, как ти? Сърцето ти може да спре тази